лошите момчета! Ти си! Това е екипът. Господин Акула открадна Мона Лиза, дегизиран като Мона Лиза. Господин Пиранья. Изненада. Господин Змия. Джекпот! Госпожица Тарантула. Къде се научи на това? Фютюр. Аз съм големият лош вълк. Злодеят с приказките. Ако не искате да сте в затвора, трябва да сте добри. Помогни на бабата да пресече улицата. Да си издани. Мислиш, че не мога ли? Стани част от лошите момчета. 15 април. Само в кината.